Здравейте, аз съм онзи, който некой не назовава името. Защото онзи, който назове името му, ще трябва да плаща данък неопределен от 4000 лева. Това няма значение сега. Поканил съм един мой много добър приятел, Бойко, извинете, колегата, не е все още колега, мой много добър приятел, Барак Обама. Здравей, Барак. Здрасти. Hi, I'm really happy to see you, Mr. Abrasive. Oh well, thank you very much. Thank you. Right, hey.